На 14 октомври Православната църква почита света Параскева, наричана от народа ни Петка Българска, една от най-обичаните светици не само у нас, но и в целия православен свят. В празничния ден Столичната църква света Петка отбеляза своя храмов празник с божествена света литургия, отслужена от негово преосвещенство белоградчишкият епископ Поликарп. Съвършенствай това духовно лозе, което насади твоята десница. Света Петка е живяла в края на 10-ти и началото на 11-ти век. Известна е с чудни монашески и аскетични подвизи в земите на Палестина. Завършва земния си път в родния си Епиват, където нетленните й мощи продължават да извършват многобройни чудеса. Оттам започват и нейните дълги посмъртни скитания по земите на Балканския полуостров, на който всички я признават за своя светица. Стотици софиянци се стекоха в храма, носещ името на светицата, за да отправят своите молитви. Ми за здраве най-много. Късмет в семейството ми. Мои празники на селото, на черквата, на селото на мъжа ми и съм тук, за да запаля за здраве и да почета празник. Това е света Петка и закрилница на целия български народ. И ние всички се молим за здраве, за благополучие и дай Боже държавата ни да тръгне с нейна закрила и с молитвите на света Петка в едно по-духовно развитие на всеки един българин, в дори политически аспект да намери мястото си сред по-първите, там където е мястото на България. Нашата територия, нашата родина е на свято място. Може би Бог Отец ни е определил едно по-хубаво място и дай Боже ние всички да заслужим тази благословия. На всички желая здраве, късмет и много любов. Петков ден се смята за завършък на есента, а с това и на активния стопански цикъл. Света Петка е покровителка на брака и плодовитостта и се почита като покровителка още на жените и техните домашни дейности – предене, такане, кроене и шиене. Имен ден празнуват Петко, Петка, Петкан, Петра, Пенко, Параскева и други.